Така. И така, какво сте хора? Аз съм Рос. И днес съм в едно такова прекрасно настроение, след като обсъдих колко хора ще убия, за да отговаряме на гдусти въпроси. Дайте пет. И така, болелчите тука, обаче преди да започнем, искам да ви затворя на повечето устите, за това, че казвате речерито ни била истинска. Сега ще ви я покажа. Нали, правете се на слепи. Ела, Ели, ела тука. Седни тук, ако скаш. Малко. Така. Сега сигурно пак не я виждате, а? Бати, но завестиви нещастници. И така, хора, предполагам, че шитпостинга ви липсваше, така че викам, аре да почнем. И така нататък, обаче, между другото, разтворих си маги, т.е. бульон си го разтворих във вода и не беше толкова хубаво. Не знам какъв език имате, обаче, гадни език, дето имате, сериозно. Какво предпочиташ? Да едеш... Кво е това е? Кофа от Scabs. Момент. Какво е Scabs? Така, краста, коричка, струпей, кел. Кво е това, рад? Някаква коричка. Така, може би е такива. Добре. Или да... Шет. Кихам. Мерси. Или да плувате в... Аре, какво ми става, човек? Как ще правя английски клипове сега? Или да плювате... Кай, това беше клипа. Хора, надявам се да ви хареса, до следващия път. Или да плувате в басейн пълен с гной. Така, значи тук имаме противостояние между ядене и между плуване в нещо отвратително. Ядене на нещо отвратително и плуване в нещо отвратително. В крайна сметка не искам... О, как ще мирише гноита. Мале, представете ли си го само някакви такива се гмъркат? Така де, тук е ясно. Няма да ям нищо, да ям някакви работи да им влизат в тялото. Така че ще избира гноита, което е ужасно. Аз не мога да плувам, така че предполагам, че ще умра. И ще се удавя, така че няма проблеми. 68%. Рос is dead. Rip Ross. Хаштаг Rip Ross. Предпочиташ да... Така... Окей. Значи, това маги е малко по-различно. Това е пиришки бульон, обогатен с желязо. Между другото, маги ме спонсорират. Оле, това е много гадно. Насълзиха ми се очите. Знаеш, се чуете защо са ми се насълзили очите. Това е защото миналият пилешки брон беше с зеленчуци, а това... Какво предпочиташ, когато излезеш навън, да имаш smelling BO? BO означава body odor, това е миризма на тялото, т.е. да ви миришат мишниците, например, или пък вие самите да миришете, предполагам, но може би тук става дума за подмишниците да миришете, или да имате лош дъх. След този пилешки бульон не знам как ще е. Така, по принцип хората казват, значи вижте сега, искам само да ви кажа нещо за играта. Играта не е цепията, когато имате лош дъх да си измиете зъбите или да си пръснете вода за уста или каквото да е. Не е когато и да имате миризливи мишници и един вид да може да ги намажете с ролончи или такива работи. Цепията е да изпитате едно от тези две работи навънка. Така че, как ще го направим? Може би бих предпочел, понеже съм мъж, да си мириша на мъж. Тук. Това... Ама какво правиш, човек? Но повечето хора предпочитат да имат лош дъх. Кой каза, че трябва да говоря? Майко! Какво предпочиташ? Какво? Да... Един вид пениса ти да влезе в тялото ти и да се ползва като ръкавица? Какво? Какво означава това? Имаш предвид да влезе в мен и някой е така да... Някой да си... Какво? Или да мастурбираш с... тая хартия. Дето е грапава. Защо ги забравям? Как на българска се казва, човек? Sandpaper. Paper. Тоест, направо ще ви отиде патока, врата. Значи, ако бях момиче, тук ще да е доста по-лесно. Макар, че те пак ще да им е гадно. Но, реално... Казахме с вас нищо в нашото... Не,
Всъщност не знам. Добре, предпочитам може би да... мастурбирам с това, да си го протрия едно хубаво. Но то ще стане само един път, нали? Какво предпочиташ? Да се самоубиеш или да бъдеш убит от друг човек? Естествено ще бъда убит от друг човек. Не защото смятам, че е нехристиянско да се самоубивате. В смисъл, нали, там против не трябва да се самоубиеш. И по-добре е да бъдете убити от друг човек, защото смятам, че ако отнемеш живота си, не е нещо хубаво, което няма да направи много хора щастливи. Не, че ако бъдете убити изобщо, ще направи някой щастлив, но все пак според мен хората не трябва да си отнемат животите сами. Какво предпочиташ? Да използваш бързото бюро на някой друг, майко, или да използваш четката на някой друг? Ами ако си имам приятелка, предполагам, че няма да е кой знае, в смисъл няма да не е толкова гнус, така че ще избера това, не, ще избера тутбръша, 76%. Да, естествено, те даже мисля, че доста двойки ползват една и съща четка за зъби, което малко е странно, като се замислите. Така, нека да продължим към следващия въпрос. Какво предпочиташ да го направиш с сестра си или сестра си да ползва своите играчки върху теб? Еми естествено, това ми е мечтата, така че 49% както и да... Майко, повече хора... Ви сте болни, бе. Те са болни, бе, брат. What the fuck? Какво предпочиташ? Кожата ти да бъде отрана на живо или... или всичките ти един вид органи, гаранти, да бъдат извадени през устата ти? Така, първото нещо... са го ползвали като начин за мъчение, нали така, в средновековие. И хората умират, нали? И в двата в случая умираш. Така че... все пак смятам, че няма в още ми е гаден вкус от този човек. Много гадно. В смисъл, в супа ще е прекрасно, но... все едно... знаете ли какво? Все едно съм ял, а в момента все едно съм ял сурово пиле. Разбирате ли за какво си говорим, човек? Много ми е гадно. Направо е ужасно. Така че ще избера да ми бъде отрана кожата. 46% същото го мислят. Еми, както да, не знам какво кажа. Ко предпочиташ да повръщаш през целия си живот или да имаш диария през целия си живот? Така... там не мога да разбира постоянно да го правиш? Или... защото аз малко не разбирам въпроса. Но... например, да кажем, да повръщаш през един час. Значи, ако е само да повръщаш, без да си болен, защото в принцип този сайт точно по този начин се опитва да разгледа живота, просто не си болен, но просто го правиш, разбираш, защото трябва да си избереш. Предпочитам, сякаш да повръщам човек. Какво бихте избрали? Аз не знам. Може би това ще избера човек, не знам. 61% обаче искат да дрискат. Ама давай, то пък е хубаво. Знаете ли колко Clash Royale ще изиграе, ако дрискам постоянно през целия си живот? Просто ще бъде невероятно. И последния въпрос, но преди него, напишете... хаштаг ОЩИ! Какво предпочиташ да правиш в... докато се къпеш? Да изядеш един сапун или да изпиеш бутилка шампанско, ще я кажа. Шампуан. Не знам. Окей, хора, често казвам не мога да кажа, защото смятам, че ако изпия шампуана, ще умра, според мен. Но пък ако сапуна няма да умра. Мисля, че от сапуна няма как да се умре, нали така? Ще избира сапуна, тъй като смятам, че ако изядеш един сапун, няма да умреш, докато ако изпиеш шампуан, умираш, тъй като има някакви гадни химикали. Спойлер, ти умираш и в двата случая. Теле. И така, хора, надявам се да ви харесал този клип на най-гнусните въпроси. Не успях да отговоря на един, тъй като, нали, в крайна сметка не искам да отговоря на подобни въпроси. И общо взето това е, останаха ни само 3 епизода, за което е гадно, тъй като, не знам, няма как да е, сега какво се прави. И ще се видим вече в следващия клип, хора, бъдете здрави и това беше последната ми реплика, така че обърках, но няма значение, така че чао, запак и... бъдете си готини, пиче, бъдете си готини.